Валя ми тази плазма дек ще сложим. Телефона да го взимаме ли? То тефтер не ни трябва, това е с меню. Това си е мой вече. Не мога да го остава на брипса. Те не знаят как се пуска. Чехли взех. Новите, старите, естествено ги връщам. Защо ги връщаш старите чехли? Аз си взех едни нови. И ти ли да си взех? Те са разработени вече. Добре, айде ще си ги взем. Да видим тия списания дали къде уча в техникума, нема да направя на госпожите един подарък. Ча взем батериите на дистанционно на майката. Стига бе, Моро, не дей. Добре, Моро. Какво трябва всичко на аванта? Батериите няма ни усета. Я виж, че ти имаш. Айде, извади. Така. Служи ги в джоб. Айде, стига вече. Много нахални ставаме, прекаляваме.